Здравейте, маняци! Сега съм Дани 1.0, така с мен е Петю 2040. И аз пратлип! Да, и той го снима. И той снима клип и сега ще теглим някоя нова игра, на която да играем да играем двамата. Аз имам нова, ама няма да играем на нея. Снимали сме други клипове на нея и няма да играем на нея този път. Ще играем на някоя друга. И сега търсим някоя игра, която е PvP, за да мога да го пръсна. Да го пръсвам, пръсна главичката от бой. Аз май намерих подходяща игра. Я? Коя е тя? Коя бе? Shadow Gun... Какво лице е? Първо, второ, трето? Можеш с всяко лице да играеш. Значи има първо лице. Да. Как се казва? Shadow Gun Dead Zone. Добре. Shadow... Shadow? Как? Gun. Shadow Gun. Shadow Gun... Ето я. Има я и с пари. Да, знам. Няма само преси с Wi-Fi. Така, пускаме я да се тегли. Колко процента ти е на тебе? 15. На мен 10. 16. 21. Хора, ще спра на пауза клипа, защото едва ли ви се гледа. Хора, на мен ми се стегли играта. Та, за вас е отнело една секунда. За мен отне, за нас отне 2 минути, на него си отнем се quick pass, quick game. Сталира се. Quick play. Аз вече май трябва да пусна клипа. Нека да ви... Какво ще се получи? Няма да играм. Аз инсталира вече на Дани. Аз ще почна да... Аз ще почна да играя. Така, скрип, нимка. И чакаме да роди. Окей, да, скрип. О, супер, имам бър, телешка. Така, и така, играта е вече готова. Нека да им сваряме. И сваряме. И аз започвам. Не започвам. Съм започнал. What? Какво става? Така, добре. Спаун. Трябва да чакам. Добре. Мен ме пусна. Е, гадно. Играта е в трето лице. Тоест? Тук има някакъв. Който ще го направя с дърма. Тоест ми наби някакъв въртник и направо ме приспа. Какво? Аз трябва да чакам. Спаун. Нека да видим. Ето го това, дето ми наби въртник. Да играя. Добре, аз съм спаунът. Аз ще почвам. Съвсем скоро. Направих кил. Тоест има един зад мене, който ще го направя също ще го направя с дърма. Забих му някакъв юмрук и припадна. Така, на мен малко ми бъгва. Имам 3 кила за сега. Много е... Не е много трудна играта, много е лесна даже. И някакъв направо от 50 км на удари един юмрук и ме убих. Какво беше това, не знам. Писам ми оръжията, само това, тъпо. Ти за това късно ще получиш много яко оръжие. Ти преди си е играл. Да. Направих още един кил и взех още 50 коина. Май, не пусна. Аз ще направя още един кил скоро. И за ми е целен. Дай на мен беше така. Има убиха. Не спам. Има убиха. Тъпо. Аз започвам вече. Не играй в първо лице. Не вярвам. Не играй в първо лице. Това е трето лице. Да. Първо лице е да... Очи... Да, през очите. Тихо, тихо!
Вой, тук има някакъв с лазерно оръжие. Ще... Аз ще го направя сигурно на кайма тоя. Ама... Не, той не направи на кайма. Той е много силен. Аз ще има някакъв манистреп. Имайте предвид, аз за първи път е играя. Пет ми е играл преди. И ще ми бъде по-лесно. Не, даже всъщност на мен ми е по-лесно, защото аз играя повече игри с стрелби, за стрелба от него, така че... Така че... Да. Ама той знае как се да има. Аз съм на супер малкото. Играта е доста интересна. Аз съм на малко, на един удар съм аз. Капър зареди. Тук има някакъв сослажен на уръзия, ама защото няма го убира, аз бях една плънка. Аз че, колко ли пари имам вече? И спам. Аз съм, аз не съм от тези мяско. Какво направи? Не знам, някъде 10 може би. Ама има и предвид, аз съм много малък ранг, а другите са много по-големи ранкове, като тоя. С лазерното оръжие, дето убива на пет. Той е много по-голям на възможно, но е по-лесно. Нека го видим, ето го. Сега нека го намерим да му кажем. Да му кажем кой води парада. Защото той няма да води парада. Аз винаги водя парада. И нека го намерим за да му кажем. Здравейте, нави една гранатка. Направих кил с граната. Аз съм бог, убих някакъв с граната. Тук са по-хилоди издруга. За да бъда честен. Там има някакъв, има уби. Е, на мен ми плялка в гръка. Не сега ще видя колко кила съм направил. Аз съм направил 7 кила. Аз съм на 6 място. Аз бях на 6-то място. Ти в първо лице ли играеш? Не, трет. А, да, просто така. Така. Имаме едно франк. Добре. Вау, колко са... Извинете. Аз имам да си купя. Аз мога да си купя много оръжие. Аз ще събера 3000. Аз ще бъда 3000. Аз го направих вече. Едно грозде, две черешки. Нищо. Всъщност аз май имам 10 000. Хора, 10 000 ли имам? Да, имам 10 хиляди. Имам 10 хиляди. Това оръжие вече е мое. Имам много оръжие вече. О, брат! Аз ще си сложа новото оръжие. По-хубав автомат. Виж какво яко автомат вече имам, бе? Виж какво яко автомат имам, бе? Я, бро. И аз смятам да започвам. Току-що си го купих, имам още 7676, смятам да ги пазя. Петю, там отваря на казиното. Как имаш толкова много злато, бе? Така, аз ще започвам. Така. Сега имаме ново оръжие и трябва да ни бъде по-лесно. И повече да ги къртим. Така, ето почваме. Оръжието ни е с 30 патрона. Аз съм ще отварям ярко.
Жалко, че няма оптика. Играта ми се... И малък бък. И малък бък хора. Така... Ръсъмънт. Така, и аз съм почнал да играя. Тук има някакъв, който го направихме с дърма. Лат, някой зад мен. Зад мен, пред мен, от всякъде има хора, които искат да ме направят на с дърма. И направих първи опит, направих 2 кило. Така, да, ме спаун. О, доста бързо ме спауна. Вау, аз съм на някакво... Ние сме на слънцето. Буквално. Окей. Така. Нека видим, ще намерим ли някой, който да направим на създарма. Да. Ей, аз накосвам да убия един. Само, че той много бяга. Ето го. Вау! Пус направо ми каза, ей бро, я си вземи. Има унищо, вижте един куршун. Ама на тели в краката? Та има... С един куршун в краката и ме убих. Аз бях на фул живот. Това, виса те стъпни тук, които стават. Аре, пред мен, зад мен! Не, брат, спалнава на мили, да гадното място е. Той пред мен ме спалнва така, пред мен, зад мен. Ей, тук ще им е препълнено, разбираш ли? Ама поне ме спалнва супер бърз. Въй, къв юмрук ми иши, Тос. Тос, къв юмрук ми иши. Абе, ей, момче, ти знаеш ли аз кой съм, бе? Аз съм най-добрият снайперист, в който е живял някога. Не, отнема много малко време за да ме спауни, 5 секунди. Иди, това е много добре. Тук има някакъв. Намери ли ми се слаби за някакъв? А? Викна ли? За какво викна? Ми за какво ще вика, нали мати спи? Да, трябва да направихме мултикил, защото сме бързе. Ами хора, нека се отправяме да спирам прикол. Забравих да кажа. В печо съм в момента. Да, ама сигурно вас не го интересува. Ама все пак, ще му пиша канала в долу в описанието, ще сигурно ще го има. И може да само прекалено много работа е. И да. Някак го наритахме брутално. Брутално. Много брутално ритнахме някой. Тук налагаме. Тук с някакъв не можем да се убием. И идва трек с някаква компа, която ми е набива в главата. Хора, аз смятам да спирам моя и... Ай, бях Дани 1.0, аз май беше 5.40 и чао!